ясно Call of Duty 3 по интернету. Карама случи се на Call of Duty. За винда, жуколите да не ще ти. Ти жукала ще по... Крека май си жуколите. Бе, плече инженери до раиче ефект. И трепин да за калкулатор електронче ефект. Ей, трябва поле. Жукате 300 тези ела. Ако ме еш, е и бърфест. Бе, йо, мъдача се че през гаджич. Да. Бе, и ме бърфест и дърк се че пълна курва пато. А, ме не сгадиш, пако не е нара. Ма ера уни пула мя, кай сте пяшат почти джаму, няко е радно се работ, когато се ми е прахвале. Се уйта на литография, да лаги ще даре, ще и пак. Отучаме в кой джаму, не сгинам. Я нам купил пула мя, ще да лаги. Та да. Прошей шпят. Мало, чули, чуда, да се разум. Вече там, не даде. Потекни, кушни, вищи. Я му и там, е, мама, трябва са чули, че не. Ви са шлю. Се жок, те кейс. Да, ви ги облъпва да си не те да те жок. Май фачал трябва, ще пак, пак. Хоч май добре, пак гъв ям. И до чого си казвам, кот. Ме някакто да е, умбрик да е. Ще реално ще монитуаре даля по-верде, ще дика верде ли е май ли нищо топен, като багажне, трябва да се става проблем. Ще реално ще бутуручи, а не ря бутуручи, а не ря оскуп, така и бъде. Ще ря придръпли, ма не ря процесор 86. Но обидето ми ще се. Лана, а бе, нищо е обществен. Вечера, че потурили хардкоре. Ще питко ставам калкулатор да. Нощо. Но че дърно ще. Ярък те бъде си. De saca engineering, aí está. Entrepreneur da calculadora eletrônica aqui, licença. Trebuie să folosesc un procesor original. Inter, da. Toate alea erau făcute de ăia, celelalte chestii. Câteva chipuri erau originale, dar la fel ca la HC, cred că memoriile le lua de în altă parte, trebuia să facă alt PCB, alte alea, știi? Proiect care era destul de grea, nu putea să facă la fel ca la aia, la IBM. Că pula, scotea de trei ori mai scump ca IBM și alea era scump. Raportând dolarul la leu. Și făcea ei așa, ca niște magicieni de aia, știi? Mamă, dar cine o avea acum un IBM? Un IBM? Un Rafael ăla. Zâmbea Felix Pisi. Cred că au lucrat, mă rog. Dacă n-au fost pușit la lucrat. Dacă are mama. În original, sau aproape de original, mă, și când sunt de ești. Îți vin și casa, îți vin și mașina, că să-l cumpăr pe ăla. Îți vin și nevasta de câteva ori. Și s-ar putea să reușești.